сред Георги Иванов не показва жълт картон, така картоните са равни по един и за двата отбора, както и резултата. 0-0 е резултата след 36 минути игра на стадион Васил Левски между футболистите на ЦСКА и Левски. По едно положение изтърваха двата отбора във времето, в което слушахме новините по програма Хоризонт. Най-напред ЦСКА срещу внимание Милисавлович, шутера в момента, после отразяване, може би най-чисто положение в тази 37 минута, отбелязано от началото на двубоя. Луис Педро с десния крак се освободи от персоналния си пазач Апостол Попов. Ответната атака, Пламен Крулов, като дясно крило, сломява топката устрано на вратата на ЦСКА, но там пък Луис Василев, в случая Владимир Гаджев и не сломява да се разползва от пасен тренене и то се подобава. Bowling me